Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно със здраве. Какво ни показват краставиците с изкривяване и деформиране на плодовете? По размера, формата и цветът на плодовете на краставиците може да разберем липса или излишък има на вещества през всеки етап от развитието на растението. Понякога забелязваме в зеленчуковата градина плодове краставици с разнообразни форми. Причините за това може да са няколко и може да се избегнат. В средата на лятото хранителните елементи в почвата започват да се изчерпват. Изкривяването на плодът на краставиците често е в резултат на нужда от микроелементът калий или елементът азот. Усвояването на калий намалява, когато се нарушава температурният режим, особено при студени нощи. Резултатът е бледи листа с петна и плодът изтънява към дръжката и се удебелява към върха, така наречената форма на круша. Много често при липса на калий краставиците горчат. Третираме растенията с разтвор на калиева сол, която се използва и за човешкият организъм. 25-30 грама на 10 литра вода. След 4 дни обилно напояваме почвата и поръсваме с калиев сулфат. 40-60 грама на 1 квадратен метър. Разтвор на дървесна пепел. 2 чаши пепел на 10 литра вода. Също е добро средство срещу този проблем. Под едно растение може да се излее до 1 литър разтвор. Характерната форма на краставицата, когато формата на плодът се променя обратно на крушовата, като към върха изтънява, а към дръжката се удебелява. Тази форма показва недостиг на азот. Растенията забавят развитието си, стъблата се вдървесиняват. Азотът се усвоява бързо от растенията и този проблем може да се реши лесно. Срещу такива криви краставици напръскваме ги с разтвор 5 грама урея на 1 литър вода. След 5 дни поръсваме амониев нитрат 30 грама на 1 квадратен метър около корените. Внимаваме, защото излишъкът от азот в почвата може да доведе до падане на завразите. Като алтернатива можем да използваме органични торове, като разтвор на лопен 1 към 10. Зеленият тор от окосени треви и билки е богат и на азот, който трябва да се разреди с вода 1 към 10, преди да се внесе в почвата. Ако на едно растение липсват няколко микроелемента наведнъж, плодовете му придобиват много интересни и разнообразни форми. При обилно торене с амониева селитра, дори и с птичи тор, и чести поливки се получава вкисляване на почвата. Деформирани краставици се получават, когато растенията се отглеждат на силно кисели почви. Ако всичко е наред с състава на почвата и нейната киселинност, торим краставиците, като се съсредоточаваме върху вегетационния период на растението. Така че, по време на цъфтежа, краставиците се хранят с разтвор на лопен, а по време на образуването на заврази с пепел, борна киселина и калиев перманганат, суперфосфат. По време на плододаване на краставици нитрофоска и лопен с калиев сулфат, както и зелен тор от окосени треви и билки, се използват като торове в лихите. Изпитвайки дефицит на влага в период на засушаване, краставиците се изкривяват.
Краставиците са изключително чувствителни към температурата на водата, използвана за напояване. Трябва да използваме затоплена от слънцето вода. Ако нямаме възможност да поливаме редовно растенията си, а лятото може да е сухо, тогава използваме система за капково напояване. Мулчираме, за да не допуснем пресъхване на почвата около корените. Използването на хидрогел също е начин да не остава почвата около корените суха или прекалено влажна. Недостатъчно опрашване на краставици. Този проблем обикновено се показва от плодовете с неравномерно отцветяване, по-тъмни близо до дръжката и по-светли към връхчето. Напръскваме растенията с борна киселина 3 грама на 1 литър вода. От значение за изкривяването на краставиците и правилното им засаждане. Най-добрите предшественици на краставиците могат да бъдат бяло зеле и карфиол, домати, картофи, цвекло и грах. Не трябва да забравяме редовно да откъсваме готовите краставици, за да се даде възможност на растението да насочи сили към образуването на нови плодове и да разпредели правилно хранителните вещества между тях. Пишете коментари, задавайте въпроси и споделяйте. Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре, абонирайте се за канала ми и натиснете камбанката за известяване за ново видео. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!